Започна международната интердисциплинарна среща на алумни клуб и приятели към Медицински университет Варна. Тя се провежда онлайн, а символичен домакин на събитието е филиал Шумен. Мотото на симпозиума е 60 години Медицински университет Варна – дигитализация, телемедицина и изкуствен интелект. Форумът е под патронажа на ректора на Медицинския университет професор Валентин Игнатов и кмета на Шумен Любомир Христов. Специален акцент искам да поставя и върху каузата на таз годишния симпозиум на алумни клуб и приятели към Медицинския университет Варна. Изграждане на академичен център за сестрински и акушерски грижи към филиал Шумен. Вярвам, че каузата ще бъде подкрепена от повече хора, защото този център е важен както за гражданите на Шумен, така и за академичната общност в Медицинския университет Варна. Разкриването на центъра ще облекчи натовареността в извънболнична медицинска помощ, като ще могат да бъдат поети част от здравните грижи за най-уязвимите групи. Участниците в срещата бяха приветствани и от заместник кмета на Шумен, доктор Светлана Маркова. Гордеем се, че на наша територия е един от водещите и предпочитани от студентите филиали в страната. Надявам се, че всички вие ще подкрепите нашата обща кауза за изграждане на академичен център за сестрински и акушерски грижи, чрез който да се надгражда и развива здравното образование в Шумен. Средствата, събрани от алумни клуб и приятели, ще бъдат предоставени за изграждането на този академичен център. Темите, които ще бъдат обсъждани в рамките на 3 дни, са: ще бъдат засегнати теми от различни видове специалности в медицината, здравни грижи, нашите здравни менеджери също са се включили активно, от различни видове специалности, като офталмология, оториноларингология, педиатрия, хирургия. Тази година обръщаме внимание на дигитализацията и на телемедицината. Симпозиумът беше открит в деня на съня 19 март и бяха обсъдени също и най-наболелите проблеми на медицината на съня.